Казвам се Милко, 26 години съм и съм от Сливен, но живея в София. Занимавам се с скулптура и осветление, направено от метал и от скрап и от такива неща. И се занимавам с това гордо от 4 години. С началото на университета, така да се каже, се зарибих с джем карта. Още от първи курс имахме най-различни задачи, които правихме и от скрап, и от такива неща, и процесът беше доста приятен. Крайният резултат зависеше от нас, но най-често също беше доста приятен. Намираме се в момента в фабриката за градско изкуство, в ателието на Луни Тулс. Джанкарт, някои биха го нарекли стимпанк, други може би биха измислили други имена за него, но за нас в основата на това нещо се състои работата с метал, работата с скрап най-често, най-лесно се снабдяваме с такъв тип материали и са най-атрактивни и с малко фантазия стават много, много жестоки работи. Този екип сме се събрали съвсем наскоро, но въпреки всичко сме се сработили много добре. Процесите са приятни, всеки си има личен стил на работа, като някои от нас робуват на това да работят на око, други точно обратното, винаги мерят, внимават. Много сме различни, но много готин екип сме се събрали. Работата е приятна, в нашия теле сме си, слушаме си каквото не се слуша, говорим си простоти, общо взето метална работа. Но това не ограничава джанкарта. Джанкарта също може да бъде от всякакъв вид материали, от природни до синтетични. Също така може да е много видове по приложение, може да се използва за мебели, нали, да се съживяват стари продукти, може да се използва за правенето просто на някакъв тип скулптурки, за украса, всякакви неща общо взето, но няма ограничение от към материала. Всяко едно нещо може да бъде превърнато в някакъв вид скулптур. Перспективи и реализация от това нещо в чужбина има много. Има много общества цели, които се занимават само с преизползването на буклуци, така да се каже, с редизайн на всякакви видове материали и има цели, така да се каже, жилища изградени от тези работи. Има цели индустрии в изкуството, които се основават на това да намериш готен буклук и да го превърнеш в нещо всъщност използваемо и полезно. Изкуството в България набира сериозна скорост, според мен, защото има много млади хора, които независимо с какво образование са и какво до сега са се занимавали, какви цели са имали до сега, започват да се занимават с дали за хоби, дали просто казват майната му на всичко и почват професионално да се занимават с изкуство. Има много хора, които се заказват, че има смисъл, има перспектива, които правят страхотни работи. Скулптурата се нарича оператор. Тя е така карикатурна скулптура за подарък за един мой близък човек и
е направена изцяло само от скрап, общо взето от някакви детайли, дали от пишещи машини, дали от черни машини, от всяка най-интересна парченца, но няма стриктен синтаксис на детайлите, когато правя нещо такова. По-скоро просто трябва да ми хареса как се получава. Стоманени детайли, с заваряване, с такива процеси. Накрая почистване, полиране. Понякога се поедисва дали цялата, дали части от нея. В случая бъде са на само камерата. И накрая лак. Безцветен. Като се работи доста често, има бойни белези, има рани, порязват се пръсти, изгараш се капките от стомана, които катат по крака, по пръсти, по колена, по дрехи, общо заето няма как. Но то, ако изпитваш удоволствие от работата, ще изпитваш удоволствие от рани, които ти внася разнообразие в иначе сивото ежедневие. Както казах, нашия екип има всяки хора, нали, които се занимават с най-различни стилове. Дали на скулптура, дали просто подходим към материала и така нататък. Но аз лично най-голямо удоволствие ми доставя изработката на лампи, може би, на осветителни тела. Вкъщи, разбира се, всички стаи са обзаведени, защото човек, когато направи нещо, винаги първата му работа е да го пробва и най-често си ми харесват и така леко ми се свидят. Не, наистина, но ми достава удоволствие да съм си направил поне осветлението вкъщи аз и да е по моя идея, моя представа. И всеки използва това, с което се занимава, предполагам, да същото да се внесе комфорт в поне собствения дом. Музиката къща не храни, аз като цяло не съм много съгласен с това изявление. Лошата музика в България показва, че доста добре храни къща. Но не знам. Гледни точки. Но не мисля, че може да се каже също за скулптурите и изобщо за артистите, защото пак всичко е въпрос на амбиция. Ако си амбициозен, ще работиш усърдно, ще намериш пазар, ще намериш къде да се покажеш изкуството, а малко хората ще видят, че ще проявят интерес към нещата, ако са добри. Ако не са добри, бачкаш докато не станат добри. Тогава вече, когато си на горната граница, започва да храня всичко, не само къща. Като завършък, бих поканал всички да заповядат в нашото ателие, в фабриката, да видят всички млади хора, които в момента се трудят доста усърдно за това да не само те да имат бъдеще, а изобщо цялата фабрика, целият проект да има бъдеще, да промене се, да се получи това извънземно същество, зона култура, защото трябва да тръгне от някъде. Така че заповядайте, вижте, обогатете се. Така в свободния ден няма да останете разочаровани, няма да съжалявате. Има галерии свободни, има много хора, които търсят терен за изява във фабриката. Може да просто да следите, има изложби редовно, а пък и вратите винаги са отворени за посетители, никой не гоним, така че заповядайте и вижте какво се случва във фабриката.